Как ме откри? Не съм те откривала. Ти ме откри. Да не ти е скучно? Малък Dark Avenger wannabe. Зле започваш. Били, не искаш Dark Avenger в главата си. Да, не чувам музиката, почуди по главата. Знаеш ли, нямам какво да ти кажа. Това не е ли малко тъпо? Появяваш се така, да, здрасти Dark Avenger, как върви? А те какво те гледа? Дошъл си за мен във форумите. Децата му обичат Dark Avenger. Свалям ти шапка. В част ли си? Това интервю е закъсняло 6 години. Бебетата вируси спят. На кой са му притрябали днес? Я ме спомни. Сравнително в час. През 1989 вирусът завзе света, свали БКП. Не ми казвай, имаш си някаква конспиративна теорика. Някой вирус демокрация, който се разпространява. Превзема площада Тянънмън, прави 600 км жива верига в Балтика, взривява етническата война на Балканите. Да не започваме. 1989 in the City в София. Копи. Българите заслужават овации. Солидно общество. Солидарно, да. Ние сме майсторите на reverse engineering. Ние задаваме рамката. Работихме в света. Бяхме източната силиконова долина. Правят се експортен продукт на източния блок. Значи, вирус лава скрит в правец. Copy me, I want to travel. Призовава към автономия. Докъдето ме ударе черната смърт. Мастая в ръката ми. Трепери, Дарт Вейдър. Бунтовници се събраха. Стринговете. Somewhere in time е закодирано време за революция. Страшно хитро. Да, просто трик зависи как стартираш файла, оставя го на 1800 байта. Багясваше с лозунги по времето дойде на 16-то пускане. Can you read me like a book? Имаш предвид дали мога да чета между стринговете? Зашни ме при портата, ти ще бъдеш пазач на изгубените души. Какви ги плещиш сега? Сега. Мамка, никой нямаше работа, всички бяха на улиците и крещяха долу БКП, оставка, господине, дай някой лев. Какво да правиш? Правиш вируси. Фабриката, малката кибритопродавачка, компютър за теб да се държи вирусите в него. Дойде славата, напусни партията в полунощ. Леле, остави един висок ток след себе си. Брендиране, даже и за вирусописача. Трябва ти лого дори да станеш от леглото сутрин. Стринговете на кодовете, които оставя в EXE, мод. Подписал си се? Да. Не трябваше да навреди на никого. Айде, навреди, не се прави. Това бяха лабораторни бебета. Трябваше да се остане в лаборатория. Лабораторията, имал си другари, които работят с теб. Самотният Dark Avenger срещу целия свят е само клише, слух. Какво правиш с една легенда? Слагаш и да пиедестал, хвърляш цветя по нея. Как мразят тия шибани червени рози, явно да ми. Сега вече казвам нещо, значи не си бил сам. Живее с майка си. Eddie lives somewhere in time. Вече не слушам, имам предвид хеви метал. Това от миналия век. Деня, в който свалиха статуята на Ленин от Найчо Самов, направихме страшно метал парти, да кажем чао на Ленин. На другия ден си продавах всички плочи на Мейдън. Когато сложиха статуята на София. Власт на жените. Яко, Silent Disco, сменяш диджей каналите, ходиш по клуба. На среща ли ме каниш? И ще кръсти един вирус на твое име. ЕК 2009, без стрингове. Поласкана съм. Дай да сверим малко факти от твоя вирус, булевард на славата. Направи ми една услуга. Искам кратки отговори, да или не. Както кажеш? Виена. Да. Каскейт. Да. Янки Дудъл. Не. Ваксина. Не. 651. Да. Diamond. Не съм аз. Номенклатура. Обожавам управляваща класа. 512. Number of the beast. 1226. 666. Или не, по-нататък. Proud. Бездници ми всички тъпоти. Evil. Последният знак на злото със сигурност. Phoenix. Аризона. Anthrax. Траш. Най-големият траш в целия метал Скоти беше Скоти беше супер. Fists of Fury. Heavy metal. Heavy metal. Вирусът не може да заспи. И Лич. Самия Лич някой лонаби. V2000.
Only the good die young. Питай ВБ какво направи с него. Бланк. Да си го виждаме скоро в академията. Моля те, не говорим за този тапанар никога повече. Еди? Всичките си буклуци и бъгове, все пак Еди си е класика, да живеят Мейдън. Аре, стига с това Мейтъл сега. Съгласяваме ли се, че Еди е твоят първи вирус или поне твоят първи български вирус? Еди, да. Музиката дънаше яко, когато го писах. Еди завинаги, демони за едни ангели за други към галактиката. Мечът ми грее от сълзи. Тръгна да спасяваш, не да унищожаваш света. Моля да разберем, нямах абсолютно никакво намерение, нито да спасявам, нито да унищожавам света. Аз съм отправят с поколението бебетата на Живков. Работа с поялника на поточна линия. Някой изнесе няколко дана. Значи се научи как да хакваш, като сглобяваше дърна. Правят са правени с ревърс инжиниринг, не са клонинги. Ние хакнахме системата в принципа. Имахме най-добрите програмисти по това време, бяхме авангард на компютъризирането на социалистическото производство. Робко режеше моркови, задвижно от микрокомпютър през 80-те, много по-напред от Япония и Щати. Да, Робко беше продуктивен, а ти деструктивен. Смятам, че създаването на вируси е форма на съпротива. Ти беше на улицата 10 декември 89-та, демагози, доставка. А ти беше ли? Да, подскача като последния смешник. Заедно движението, заедно Европейския съюз. Корупцията е новата форма на възкресение. За съвременната политика ли говориш? Не, ядосан съм. Може да отида да работя в Щатите, какво общо имат вирусите с тероризма. Мамка му дори не е 600 байтови смешници, получиха виза, българските специалисти, машинописки. Стой си там, не се връщай. Хайде, нали си получи заглавието в Ню Йорк Таймс? Българската връзка в компютърните вируси, благодарение на теб. Шибаните американци смятат, че ние българите имаме фабрики за вируси, които пакетират вируси за износ. Аз? Българския Кевин? Да, за Евгений, ти си лош. Как е да живееш с майка си? Немът ли предизвикан от човешкото малоумие, начинът да си излее гнева е кодирането на вируси, искам да играя. Не съжалява, че не ми подари Nintendo за коледа. Значи всички поразии, които причини, са били просто игрички за изпускане на гнева. Жалък се и как може да си толкова безотговорен? Не съм го разпространявал, аз други хора го направиха. Загубеняк. Що? Трябваше да напиша антивирусна и осигуриха добра работа на всички загубеняци. Виж какво направи с оня тапанар в ВБ, Академия на науките, лаборатория на компютърната вирусология, сам се направи директор, не аз го направих директор. Така до никъде няма да стигнем. С две думи, ти настояваш, че не си направил нищо лошо. В края на краищата ти искаш да си герой, български герой. Аз съм герой по неволя. Най-малко български герой. Сега наистина трябва да тръгна. Чакай, последен въпрос. Какво работиш сега? Работя с екологията. Наистина фантастично. Обработване на звукови сигнали в реално време, говорещи растения. Всичките клюки. Харесва ми. Винаги могат да се правят пари с екобизнеса. Сега наистина трябва да тръгвам. Приятно ми беше. Довиждаме се сега. Моля те, предай малко поздрави на майка си. Малко поздрави.